Добър вечер! В петък вие гледате новините на телевизия Загора. Президентът Румен Радев бе в Стара Загора за четвъртия национален събор на запасното воинство. В официална реч пред запасните войни Радев акцентира на днешните геополитически предизвикателства и войната в Украина. Той заговори и за връщане на наборната военна служба. Вижте още от деня. Трябва да се осигури някаква начална военна подготовка за младото поколение. Това заяви президентът Румен Радев в Стара Загора, където участва в четвъртия национален събор на запасното воинство. Той добави, че съюзниците ни в НАТО вече връщат наборната военна служба и ние трябва да водим дебат за нуждата от това. Виждаме, че нашите съюзници от много държави в НАТО връщат наборната военна служба. И затова с приветствам и бях информиран от генерал Стойков за кръглата маса вчера, преминала с голям успех. Това е дебата на нашето съвремие. Ние трябва по някакъв начин да осигурим най-малкото някаква елементарна начална военна подготовка на младите хора в България. Формата, способите, организацията ще се решат в дебат. Но такава подготовка трябва да има и вие сте хората, които най-ефективно и ефикасно могат да я провеждат. Проверка на телевизия Загора показва, че няма връщане на военна служба, но в Алианса посочват нуждата от дискусия за наборната служба, дали и как точно трябва да се случва тя. В словото си пред запасните войни държавния глава акцентира на днешните геополитически предизвикателства и войната в Украина, които са показали, че нуждата от личен състав за армията е много по-голяма и от оръжията и технологиите. Румен Радев отбеляза, че е нужна елементарна военна подготовка за младите, а формата и способите това да се случва, че трябва да бъдат подложени на дебат. Една от най-важните задачи на Съюза това е работата с нашето младо поколение, неговото родолюбиво възпитание. И поведята на нашето време е да предадем тези традиции, този дух, който витае в Съюза, нашите национални ценности и идеали. Славна история, опит, именно на нашето младо поколение. И не можем да подминем другият голям проблем. Това е все по-голямото раздалечаване между общество и армия. Скоро ще навършим 20 години, откакто сложихме край на наборната военна служба. Но резултата го виждаме днес. Президентът акцентира в словото си, че е въпрос на няколко години решенията от националната сигурност да се вземат от хора, които нямат нищо общо с армията. Все по-малко хора са свързани с армията, а скоро ще дойде време, в което такива политици ще вземат решения за националната несигурност, каза още той. Заместник-кметът на Стара Загора Радостин Танев връчи знамето на Стара Загора на президента в началото на церемонията. За мен е чест да имам възможността да ви предам частица от нашия град. Нещо, което въплъщава в себе си именно Стара Загора. Зелена, млада, с дух на сила и откровение. Знамето на Стара Загора. Моля ви, пазете го истински. Хилядолетната ни Стара Загора ни задължава да бъдем отговорни, когато ние съграждаме новата история на града. Сигурен съм, че ще се тръгнете от тук с добри мисли. И всеки път, когато ви се прииска да се разходите по правите улици, пълни с история, с поети и да усетите миризмата на репите, сте добре дошли в нашия град. Благодаря. Въпреки проливния дъжд, десетки организации от цялата страна се събраха в Стара Загора за четвъртия национален събор на запасното воинство. Сега към другите теми. Силна буря и градушка в Казанлъшко през вчерашния ден. Областният управител Ива Радева посети засегнатите участъци в общината. Със заповед на кмета на община Казанлък е обявено частично бедствено положение в градовете Шипка и Казанлък и селата Хаджи Димитрово и Шейново. Следствие от природната стихия в района на град Шипка и село Шейново през нощта е имало паднали дървета и свлачещи на главния път. Информацията е на областна администрация. Пътищата са разчистени, проходът Шипка е проходим, няма данни за пострадали хора. Предприети са всички необходими действия за овладяване на ситуацията след природната стихия, съобщи Ива Радева.
Нови промени за шофьорите с нарушения зад волана се предвиждат у нас. Според тях, загубилите всички контролни точки към книжката си да се явят отново на теоретичен и практически изпит, за да си върнат правото да карат кола. Чия идеята, вижте? Нови промени за шофьорите с нарушения зад волана се предвиждат у нас. Според тях, загубилите всички контролни точки към книжката си да се явяват отново на теоретичен и практически изпит, за да си върнат правото да карат кола. Заместник министърът на транспорта и съобщенията Димитър Недялков каза, че промените са качени за обществено обсъждане, а предложенията по тях ще бъдат анализирани. Когато контролните органи преценят, че човекът не е достатъчно добре подготвен, трябва да бъде дообучен. При отнети контролни точки може би е нужно да се отиде на психологически тест, а не само на теоретичен и практически изпит. Целият учебен процес трябва да се дигитализира. Електронна система ще въвежда автоматично данните, така ще бъдат изпълнени всички минимално заложени изисквания към шофьорите. По думите му, до края на юли може новите промени да бъдат в сила, ако бъдат приети възможно най-бързо. Безплатни многопрофилни скрининги за възрастни деца над 9 години организира Медицинския колеж при Тракийски университет. Вижте кога и за какво. Безплатни многопрофилни скрининги за възрастни деца над 9 години организира Медицинският колеж при Тракийския университет, а именно очен скрининг, скрининг за гръбначни изкривявания и костна плътност, бързи кръвни тестове за глюкоза, пикочна киселина и холестерол. Водещи на скрининговите изследвания ще бъдат специалисти от Медицинския колеж. В инициативата ще се включат и студенти от специалностите медицински оптик, рехабилитатор и медицински лаборант. Събитието ще се проведе на 15 юни от 9 до 13 часа в Медицинския колеж Стара Загора с предварително записване на телефон 0884 30 8408. От 17 юни регионалната картотека на медицинската експертиза в регионална здравна инспекция Стара Загора ще приема документи за ТЕЛК от 8.30 до 13 всеки работен ден, а не както сега до 17 часа. Промяната се налага заради новите задължения на регионалната картотека на медицинската експертиза за извършване на дигитализиране на медицинските експертни досиета на хората при освидетелстване преди изпращането им към ТЕЛК и необходимостта това да се изпълнява всеки работен ден. Официалното откриване на Международния пленер по живопис Дружба е на 15 юни утре от 18 часа в изложбена зала Байер. На пресконференция през седмицата председателят на Съюза на българските художници Стара Загора доктор Милена Лагенски представи 8-те художници, част от пленера това лято по живопис Дружба. Двамата от тях бяха гости на предаването сутрин с нас. Международният пленер Дружба се провежда за 28-ми път и дава възможност на творци от страната извън нея да майсторят, вдъхновени от красотата и историята на Стара Загора. Доктор Милена Лагенски обясни, че творците са посетили вече Регионалния исторически музей, музея на религиите, предстои да обиколят и художествената галерия и музей на улитни жилища. Художниците работят в къщата на Лилиев, където ще направят и уъркшоп за деца. Клара Хорис, Сузани Хуземан, Чара Сарай, Гергана Табакова, Пенка Минчева, Ганчо Ганчев Гана, Райчо Чакъров и Слави Тенев са участниците. Двама от тях разказват. I made a little research about Стара Загора and I found this Samar Fleck monument incredible and now my work is about this monument. Значи преди да дойде в Стара Загора, направи едно кратко проучване и е открила паметника мемориала с знамето и фактически в момента разработва рисунки върху него. Да. Това е фокуса на неговото произведение. А пък за себе си мога да кажа, че рисувам в една техника с печати, с думички, които имат отношение към изображението и тук мисля точно такова произведение да направя. Всъщност, може би ще състои от две части, доста често имат отношение и самите думички, ако са дори две произведения, едно към друго. И всъщност ще бъде някакъв символ, който е свързан с града, защото за мен е важно мястото. Тоест, вдъхновението често идва от мястото, хората, с които общуваме, така че е съвсем естествен процес, нали, да бъде нещо, което е свързано с Стара Загора в случая.
Имате ли вдъхновение тук? Намирате ли? Особено беше интересно посещението в историческия музей. Много хубава беседа чухме. И аз съм впечатлена от колекцията, тъй като до този момент не бях посещавала музея. Така че мисля, че всички така взеха нещо за себе си от музея, което по някакъв начин ще се апликира в произведенията, дори видимо в къщата Николай Лилиев, където работим. На участниците се осигуряват бои, четки, шпатули, ножове и две опънати подрамки с грундирано платно формат 50 на 70 см. По желание всеки може да носи допълнително рамки, бои и други необходими материали за работа. Темата на творбите е свободна. Те могат да бъдат много различни, често са провокирани от заобикалящото. Аз като артист не залитам към политическите тематики, просто защото други неща ме вълнуват по-скоро. Страните от тази част? Не тенденциозно, просто не се чувствам комфортно в тази тема. По-скоро ме интересуват други неща, които са свързани с комуникацията, по-скоро историята или някакви исторически артефакти, които рефлектират в съвременното изкуство. Или как бихме могли да кажем чрез съвременния език неща, които са познати, или просто да ги видим през друга перспектива, друга призма. Затова е по-далече от политиката, моето творчество. Или по-скоро е илюстрация на нещо живяно, преживяно и видяно, нали, чрез методите, които аз използвам за изразяване. Чара Сарай е роден в Истанбул, 2001 завършва живопис в факултета по изящни изкуства на университета Мармара. През 2004 получава магистърска степен, а през 2007 защитава докторска научно-образователна степен. От 2020 е професор в катедра по основно образование в същия университет. Има 15 самостоятелни изложби, 3 авторски книги и 3 участия в резиденции към момента. За пета поредна година Регионален исторически музей Стара Загора организира летни занимания за деца от 7 до 12 години. Интересните събития започват от 10 юли до 2 август с предварително записване. Децата ще се запознаят с богатата история на нашия град и ще се забавляват с творчески ателиета и образователни игри. Участниците ще се отправят на едно вълнуващо пътешествие през всички исторически епохи, от праисторията до най-новата ни история. Ще разгледат музейните експозиции, ще чуят интересни истории за артефакти, ще работят с глина, ще апликират, ще се научат да тъкат, ще влязат в ролята на млади археолози и реставратори, ще се докоснат и до техниката и старите играчки от времето на баба и дядо. Последният ден от програмата в музея ще гостува Държавен куклен театър Стара Загора с представлението Дядо Вади Ряпа. Заниманията ще се провеждат от 10 юли до 2 август, всяка сряда, четвъртък и петък от 10 до 12:30 в сградата на музея. Предвидени са и посещения в музейните обекти Хилендарски метох и къща музей Градски бит 19 век. Участието е с предварително индивидуално записване на телефон в музея до запълване на максималния брой места 15. Цена за участие на ден е 10 лева, съобщават от Историческия музей. Музикалното училище в Стара Загора за първи път на сцената на Jazz Fest 2024. Тази година е празнична за училище Христина Морфова, които отбелязаха и 50 години от основаването на училището през месец май с тържествен концерт. На 15 и 16 юни се дава стартът на Jazz в цялата страна, проект на Jazz FM Радио в партньорство с Общината, Операта, училище Христина Морфова, библиотека Захари Княжески, Държавен архив Стара Загора и други институции. И накрая, Стара Загора става спортен център този уикенд. От петък до неделя любителите на спорта могат да се насладят на състезания по спортна стрелба, футболен турнир за деца и състезания по скейтборд. Вижте местата и регламента за двата дни спорт. На 14, 15 и 16 юни стрелкови комплекс Лозенец ще бъде арена на оспорван турнир по спортна стрелба Стара Загора. Мъже, жени, юноши и девойки от цялата страна ще премерят сили с малокалибрено оръжие на 25 и 50 метра. За участниците това е не само вълнуващо състезание, но шанс да се подготвят за държавното първенство, което ще се проведе две седмици по-късно. Турнирът е валиден за покриване на нормативи за участие на световно първенство. Началото е 12 часа, организатори са Общината и клуб по спортна стрелба
августа 1992. Футболните таланти на възраст между 8 и 13 години ще се съберат на спортен комплекс Колодрума на 15 и 16 юни. 250 участници от Стара Загора, Казанлък, Ямбол, Раднево и Сливен ще премерят сили в оспорвани мачове. Началото е 9 часа. Отново в събота парк Артилерийски ще се превърне в скейтборд парк, където ще се проведе Game of Skate 2024. Това е събитие, отворено за скейтбордистите от всички възрасти и нива на умения. Състезателите ще бъдат разделени на две групи – под 18 и над 18. Очакват ги три кръга – квалификации, полуфинал и финал. В рамките на турнира ще се състои състезание за най-добър скейтборд трик, демонстриран от участниците. Това са новините днес. Приятен и спокоен уикенд от нас.